Здравейте! С това видео ще ви демонстрирам част от възможностите на програмата Дневници. Влизайки в системата, ще виждате вашите блокове. Те са обработени автоматично от файла за споразуменията. Всяка година производствена може да попълвате автоматично, след като ви бъдат изготвени споразуменията. След като сте обработили вашите полета, номера е зареден от SEP номер. Когато бъдат готови БЗС номерата, ще има опция автоматично да бъдат попълнени спрямо местоположението на съответното поле. Когато сте ги заредили, ще трябва автоматично да попълните кое поле каква култура е. Това става с бутона редактиране данни за полето. Избирате си съответно културата. Сега в случая съм избрал грах, ще ви покажа се едно да е смина. Сорт, дата на сидма, там примерно предшественик слънчоглед, вътрешен номер и тук някакво наименование или местност, в която се намира това поле. Между другото, местностите могат да се попълват автоматично спрямо местоположението. Те се записват. Това поле вече е пшеница и бутона редактиране на данни не свети в червено. Когато свети в червено, това означава, че има данни за попълване. Местността, както БЗС номерата, ще стават автоматично попълване с автоматично попълване на данните. Освен БЗС, предшественик, местност и вътрешен номер, може да попълните автоматично дата на сидма. Примерно избирате култура пшеница, показва ви всички блокове вече, които сте попълнили с пшеница. И може едновременно на всичките блокове да дадете дата на сидма и сорт, за да не го правите един по един, автоматично да попълните на всички. Продължаваме нататък. Сега ще ви покажа, след като сме въвели култури, правим филтър за култура и землище, показвани 3 полета, избирам всички полета, които са на екрана и ще направя едно мероприятие с химически обработки, за да видите колко е лесно. Така, показват ни се полетата, които сме избрали. Дата. Избираме си примерно 4. Зарежда се 4. Можем също с преглед на карта да видим къде се намират полетата, за да знаем дали сме избрали правилните полета. Можем да заредим 3 полета, а можем и много повече. Като на всяко можем да сложим различна дата. Ето на това ще сложим 05, на това ще променим третираната площ, която е по-малка от площта на полето, свети в червено. А датите, казахме, може да бъдат различни. Значи вие може да изберете 5-6 блока, едните да са на 4, другите да са на 5, третите да са на 6. След което избирате препарат. Тук съм добавил филтър, препарати, които имам фактури, защото в програмата има възможност за доставка на препарати и записване на самата фактура. Премахвам филтъра. Това са всички препарати, които са разрешени за култура пшеница. Аз пак ще дам филтър, че ми е по-лесно. Избирам първия препарат. Автоматично ви се зареждат дози, приятели, болести и така нататък. Избираме и променяме дозата на 70. Тук ни се пресмята общото количество спрямо обработената площ, но ние можем да го сменяме с реално изразходеното. Едно 31 литра. Ако напишем доста по-голяма разлика преди програмата, но ние можем да я оставим. В случай ще върна на 31. Техника и работник също имате опция да избирате, не е задължително. И още работници и разпределяте площта, която всеки един е извършил. Добавяме препарат Азака. 100 мл срещу еди какво си, карантинен срок,
Тук е изхабено 44. Просто го променям с реалното изхабено. Добавям препарат Дерби. Тук ще променим дозата. Това количество ще го променя преди самия запис, за да ви покажа, че има още възможности. Глеждате пак препаратите, които сте използвали. Тискате запис на мероприятието. Тук ви се отваря екран, в който виждате датата, пшеница, избраните блокове, общото количество, което и преди самия запис може да промените. Ето сега ще променя тук на E4. Това е реалното количество на всеки един препарат, който изхабяваме за това мероприятие, за тази третирана площ. Тук можем да добавим още техника и работник, след което да разпределим кой каква площ е обработил от тези полета. Имаме без печат към БАП. Това означава, че мероприятието ще се запази и ще участва всички наши справки вътрешни. Няма да се печата към дневници. Това означава тази отметка. Записваме мероприятието. Към обследяване връща датата с една седмица напред и ни води към обследяването да въведем на това поле. Можем да си сменим датата, разбира се. Да напишем някаква финова фаза, нещо си. Можем да променяме на всяко поле данните да са различни от какво е било, що площта, която е обработена да е различна и така нататък. Записваме това нещо. Да желаете ли да продължи със следваща дата? Дадем да, дава 5. Вижте на 5 обаче един от блоковете даваме 5, как свети в червено самата дата, че на тази дата има правено нещо. Можем веднага да натиснем този бутон и ще видим всички мероприятия до момента за този блок. Ето на 5 какво се е случило. Ако желаем този блок, може да го изключим от това мероприятие, премахни и да продължим с следващите на 5 число. А можем да сменим и датата с 24 пример. И да повторим, без да пипаме нищо от препаратите, те не са избрани, директно с запис и да потвърдим определените количества на препарата реално изхабени и ще се повтори абсолютно веднага мероприятието, без да пишем кой знае колко неща за него. Отказвам този запис, ще направя и за култура ечемик. При него ще избера преглед на всяко поле по-отделно. Тогава режима на въвеждане става друг. Датата, след като изберем 16, примерно избирам, дава площта на самия блок, първия от избраните. С стрелка надясно тук се преместваме в следващия. И така преглеждаме, връщаме се напред, назад, с преглед на данните правим самото въвеждане. Сега ще ви покажа. Избирам препарат с 60, общо изхабено 3 литра, примерно слагаме тук. Няма да пиша техника и работник и вижте като запиша, пак иска да потвърда на количеството на препарата, записвам и веднага ми показва на този блок въведените данни до момента за самите мероприятия. Отивам на следващия, без да променям нищо по препаратите, то ми е изчислило. Единствено мога да променя тук на 1 литър и да го запиша. Така е, макар че мен предното въвеждане ми харесва повече, но има и такава опция с преглед на въведените данни към момента. Ето на 16 примерно съм въвел. Избирам 18. На 18 пак ще повторя тази операция, за да имате два реда, за да добиете за какво става въпрос. Ето, как с преглед се виждат на 16, 18 и така нататък. Преглед на карта на полето, ако искам, веднага ми се отваря. Връщам се на пшеницата, тъй като вече имаме въведени данни, бих искал да ви покажа колко лесно си правите печат на дневника. Проведени химични обработки.
Обследяването ли да разпечатате, торението ли, избирате си кое. Печат на проведени химични. Ето ви го готов дневника, попълнен с всичките данни, датите, какво е правено, с какви препарати, дозите, третираната площ, техниката даже тук дори има. Агроном, може да го променяте от този бутон и да си напишете каквото искате като агроном. Така, след като имаме някакви введени мероприятия, ще ви покажа и част от справките. Справки за мероприятия, за период. Примерно избираме само четвърти. Проведени химични. Ето ги пшениците, където дадахме четвърти. Включваме по-голям период от 4 до 30. Тогава се появяват пшениците на 5-та дата и чимика и виждаме данните. Ако някой ред не ни харесва, нещо сме объркали, тук с още може да го прегледаме и евентуално да променим част от данните. Връщам се да ви покажа следваща справка. Така са обследяванията, торенията, което искате да видите за определен период. Справки. Разход по култури за период. Избираме си период. Сега ще въведа четвърти. Вижте как остана само пшеница, защото за този период има нещо правено само по пшеницата. Преглед на разход. Ето, виждате, сега ще увеличим малко този разход, като избера по-голям период. 4 до 30, пак ще избера пшеницата. Преглед. Ето ви примерно пръскането с еди кой си препарат, цялата обработена площ, колко общо количество е изхабено. Преглед по дати, на кои дати се е случило това нещо. На 4 имаме изхабено толкова, на 5 имаме толкова. След това дава подробно за всеки един ден и за всеки един блок с съответната култура пшеница, колко е третираната площ и за всеки един блок разпределеното количество като общ препарат. Така за всеки един препарат може да прегледате. По-интересното ще е когато дадем препарати, които ползвахме за пшеницата и за ечемика. Разход по препарати. Дерби примерно. Избираме тук по-голям период. 4 до 30. Дерби, преглед. Ето, използвали сме го. За култура пшеница. Ето този сме го използвали обаче за пшеница, за ечемик, определените дати, а тук дава като обобщено. На 4 колко общо, на 5 колко общо, на 16, а тук дава отдолу подробно. Както казахме, всеки един ред може да го преглеждаме и да го променяме. Както разходи, така има и справка за доставки по фактури на личности, аналогично е и с торовете. Торовете няма да показваме сега, защото да не става прекалено голям клипа. Ще въведем една доставка на препарат, само за да видите как става. Документ някакъв, дата на документа, примерно 30. Прикачваме някакъв файл. Запис към документа. И примерно си доставяме препарат Азака, примерно. 150. На някаква цена, просто примерна. Избираме запис и можем да използваме в справките за доставка на препарати, да кажем 30, от 30 до 30, ето ги 150, преглед документи, на 30 с еди кой си документ имаме доставено количество. Преглед на документа, ето го. В Excel можем да си го разпечатаме и съответно, ако дадем по-голям период да обхванем 1 до 30, ето Азака имаме 250. Преглед по документи,
Имаме на 8, имаме на 30. Когато имаме въвеждане на доставено количество чрез фактура и разход, тогава може да използваме и справката за наличности. Така ни дава наличностите по препарати, които имаме, документи и мероприятия съответно. Това има още доста възможности, като например, когато сте маркирали някое поле с бутона преглед на всичко до момента, веднага може да си го отворите. Когато е в червено, това означава, че не сме третирали цялата площ на полето, защото тя е по-голяма и затова свети в червено. Ако нещо решим, можем да променим. Вместо 150, тук да си напишем по-голямо количество на третираната площ. И така нататък. Ето на другото поле всичко няма да бъде в червено, защото колкото е полето, толкова е и обработената площ. Печати имаме на дневниците, фактури, прегледна карта и така. Надявам се да ви е харесало. В следващото видео ще